Къде е мамо гълъбчето? Престанете! Изтупай го. Нищо, мамо, ето. Готов. Ела. Дай се чупна главата. Тая главица, бе. Тополи му е. Като порасна ще се гледа на камерата. Ама снимаха ли го? Айде, ела при мене. Ела, Мони. Ела, мамо, ела. Ела при мама. Пусни го, тате, де. На тебе ти пречи гадното търкало, нали? Някой се подпира на него.